Тина Търнър е животно. Тя е животно в позиция за нападение. Винаги е леко приклекнала, безобразно разкрачена, ръцете свити в лактите. Тя е много интересна с сценичното си поведение. Ето сега го прави. Да. Дори да я видиш от кръста надолу, винаги ще я познаеш. Има доста, аз казвам, хаотични нейни движения, които са специфични за нея. Какво? Тя не спира да се движи, дори да е на място, тя продължава да движи крака и ханш. И абсолютна дивачка. Има характерно изражение на лицето. I call you when I need you, my heart's on fire. Е, такава е устата. Невероятна енергия. Чакай да видим къде беше. Няма те жалко. При мен Преслава дойде от Милица, доста притеснена. Спецификата за отварянето на вокалите е леко настрани, за да получи този ефект, който го направи. Но започнахме да работиме тон по тон, фраза по фраза. Точно така, това е блендата. И след време се установи, че тя изключително много се доближава до имитацията на Тина Търнър. Това ме успокоява и много съм въодушевен от начина, по който Преслава работи. Притеснена съм дали ще ми се получи, но пък самата песен ме надъхва. Ето ме и мен. Преси, изключително ми е приятно, че най-сетне аз ще бъда пред асансьора. А къде е Рачков? Рачков няма възможност да дойде. Както се казва, някои сме по-бързи в живота. Така, да не губим време. Сънували кошмари след урока с Милица? Не съм сънувала кошмари. Напротив, аз гледах и филма за Тина Търнър. Общо взето съм обсебена тази седмица от тази ми задача. Много ми харесва песента и се надявам да не разочаровам зрителите. Мога ли да се направи извода, че ти не си оплашена? Не, този път не. Тина Търнър е една от най-големите икони в музикалния бранш и задачата ти никак няма да е лесна. С това нека да видим оригинала Simply the Best. Влизай в асансьора. Животното. На добър час. Животното нека бъде с теб. Дами и господа, време е Преслава да раздвижи кръвта, защото ще се превърне в една истинска черна пантера. Посрещнете сборния аплодисменти жената с най-красиви крака в шоу-бизнеса Тина Търнър! Дами и господа, да посрещам с аплодисменти великата, несравнимата и неустаряваща Тина Търнър е закъсня. Come to me, wine and wine. And come to me, give me everything I need. Give me love, promises, and I want some dreams. Speak a language of love like you know what it means. And can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Yeah. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I'll handle every word you say. Tears to cry. Baby, I would rather be there. Each time you leave me, I'm losing control. You're walking away right
Baby, I'm rather read it. You're the best. Аплодисменти за Преслава Тина Търнар! Гласувайте за Преслава на 17707! Супер беше, супер, малко прибери хикса вече. Супер беше, но през и миналия път ти получи много критики от Фънки. Аз си спомням за твоя английски. Затова сега аз искам да проведем един кратък урок по английски. Заповядай. И така, заповядайте, седнете. И така, аз съм вашият преподавател. Започваме по английски. Good evening, students. Good evening, teacher. Nice to meet you, Nice to meet you, Mr. Meet you. Така, of course, супер е до тука. Сега ще преведем, уважаеми студенти и ученици, няколко български изрази и поговорки на English. Окей? Окей. Това не знам как се превежда. Как ще кажем на английски всичко е ток и жица? Не знаете, гледам, че се тъпи като галоши. За това ще ви кажа аз. На английски всичко е ток и жица се превежда така. Everything is electric and cable. Повторете. Everything is electric and cable. Дълго ке. Cable. Езика отива към непцето. Cable. Окей. А как ще кажете, когато цъфнат на лъмите? На английски звучи така. When the nalums flowers. Въпросителна. When the nalums flowers. А как ще кажете гладна мечка, хоро не играе? Виждам, че идея нямате. Гладна мечка, хоро не играе. На английски звучи така. Hungry bear. Казахте ли нещо? На английски звучи така. Hungry bear, кючек no. Hungry bear, кючек no. Hungry bear, кючек no. Става също така и hungry funky, кючек no. И така се. И като заговорихме за мечка, уважаеми студенти, как ще кажете на английски, че Фънки е официален представител на Шабан Шаолич за България и ще направи концерт негов на стадиона? Веднага ви го провеждам. На английски звучи така. Фънки Шабан Шаолич forever. Ще преведем и няколко други поговорки. Как е на английски... Как е на английски на куково лято? In the cuckoo summer. In the cuckoo's summer. Продължаваме с последно яка милата, яка миларя. Or the camel driver. Or the camel driver. Okay, goodbye students. Goodbye, teacher. Hello, Funky. Hello, Funky. Браво, тичера. Благодаря. Браво и на Преслава. Гласувайте за нея на 17707. Усети ли рока с това парче и не ти ли се прииска да пробваш ти лично като Преслава в този жанр? Yes, baby. Ко? Тя забрави български. Сега искам да чуя в този момент, now this moment, превеждам ти. Фънки. Че нямаме време, пак ни притискат по слушалките. Ами, аз не мога да разбера днес е странен ден. Не мога да си изкрива душата. Пролетта май дойде. Оттам ли идва всичко? Госпожице Преслава, вие направо ме смазахте. Не мога да повярвам. Много хубаво беше. Благодаря. Благодаря, Много Фенки. чувство. Бих ви препоръчал повече да се занимавате с тази музика. Тя е в сърцето ви.
Повярвайте ми. Благодаря, на английски няма те карам. Хилда? Аз съм още по-щастлива, защото сега можах да докажа на Фънки. Аз също не харесвам с този стил музика, с който по принцип ти се занимаваш, но това няма абсолютно нищо общо с това шоу тук. И страшно много исках да направиш това, което направи тази вечер, за да му докажа всичките качества, които аз подозирах, усещах, че ти носиш в себе си и го направи блестящо, повече от блестящо. Благодаря ти, Хилда! За Тина Търнър и за Преслава гласувайте на 17 477. Още веднъж аплодисмент за Преслава!